Няма научни доказателства за вредно влияние на 5G върху човека и животните в частотните обхвати, които се експериментират в България, а именно 3,6 ГГц, обясни професор Михаил Илиев от Русенския университет. Хората не са съвсем наясно за какво става дума. 5G ще даде много повече възможности, отколкото неизвестни неща, макар че се правят огромни усилия за изследване, но на този етап няма доказателство за някакво негативно влияние върху човека или върху животни или върху птици и други неща, за които се пише с различни публикации. Тоест, не бива хората да се тревожат. Нормите за облъчване в България и в Европа са в пъти по-ниски, отколкото даже в развити европейски държави, в пъти. Освен това, при 5G технологията не става дума за ионизиращи лъчи, които са вредни за здравето. 3,6 ГГц въобще не са от зоната на частотите, които са така наречени ионизиращи частоти. Ионизиращите частоти са високи частоти над 100 и повече ГГц и те са вече опасни, тъй като това са бета лъчи, гама лъчи, ултравиолетови лъчи и други, които са опасни за здравето. Те разграждат клетката на ДНК-то, но това са много високи частоти и големи мощности. При неионизиращи лъчи, каквито са радиоелектронните радиовълните, първо частотите са по-ниски, в резултат на което няма такава опасност. До сега вече 15-20 години се правят изследвания в областта на влиянието на 2G, 3G и 4G и няма научно доказателство за някаква вреда. А 5G ще работи в микровълновия обхват, милиметрия и микровълновия обхват, което означава, че вълните са с малка дължина, бързо ще затихват, което ще изисква много малки клетки. Клетки, базовите станции ще бъдат разположени по светофари, по ниски сгради, по дървета, даже се правят такива декоративни стойки, тъй като на тези стойки трябва да се слагат много антени. 5G е перспективна технология, която ще даде големи възможности за развитие, като дистанционно управление на автомобили или извършване на хирургически операции на хиляди километри разстояние.